какво за хора, аз съм Фармикро и днес Никола Георгиев я се представи, момент. Я се представи. И аз съм Никола Георгиев и днес ще се определям играта на Fire Micro. Така, значи пускаме се в Battle Royale и ще ми определя играта. Искам да се абонирате за канала с камбака, за да не спустите всяко. При котката. Тук съм. Така, вземам ли това оръжие? Не. Вземи честа. Патроните? Да. Вземи честа. Всичко от честа вземи. Всичко честа. Мале! Ох, всъщност... Не, каза да взема всичко от честа. Помпата, да, помпата обаче на последен. Густа и така. Всичко си го сега така подредбата също ли ще? Няма се бия с теб. А тогава си дропни помпата. Дропвам се всичко. Виж, имаш 6. Точно като дойде човек ти... 6 са ти достатъчно. Да, направо. Маняк. Да, ти тръгни го стреляш с помпа. Не, просто се възхищавам на молността, братле. Чай, че... Майка си да. Да огъна ли склада? Не, хилни са на фул. Отляво на тебе. Ай, дочка. Ой! Защо? Така трябва да го пикекснеш. Трябва да го пикексна. Ма изцяло не го Да бе, да. Ай сега. Ето виж, той се пикексва. Опа. О, шит. Така, тук ли си? Ага. В цяла игра помпа трябва да играте ли? Май не мога да хитвам, да. Точно така, ти ми това ще ти кажа. И то също трябва да пикекснеш. Ето това е робот. Гледай какво готино. Точно така. Ма за хилни метки, да. Обаче, хилни, и аз спри го хилваш. Давай, шитон вътре. Браво. Фишто не може естествено, помни. Уау, денсинг просто за този невероятен кил няма как. Я вземи снайпера. Нали, цяла игра казва с такова ли? Не, ти вземи снайпера, тя ми казва. Къде падна то? Enemy spotted. Браво. Най-нов спя. Къде е пича? Майка ти ще... Значи, хилни един биг секс. Хилвам един бикса. Да, 99. Това е нагласен всичко. Виж къде е кемпи. Я краунч. Ана. Малка ти. Брат си баш са. Майка ти да е Майко, сега трябва да го убиш, за всеки случай трябва да го пребиеш просто. Не убиш, пребиеш. Защото той ти стигна кила. Просто невероятна каска, бе. Има и медальон, че той май ти го подари.
Май не трябва да биеш в плана. Маняк? Другия го шива с помпата. Уау. Половина много пак се брои. Така, другия до тебе има търф парти отляво, т.е. последния. Трябва да внимаваш. А! Уау, денсинг. Не ми пука денсинг. Чакай, стой да вляза в зоната. Малко. Би по Сам. 5. Имаш 10 бомба, принцип. Изпи един бик, май си трябва. Да изпия един бик. И гръмни бензиностанцията, защото ме дразни. Там, нали знаеш, газкена, сеш си. Той печата май изруби от тук. Трябва да го убием. Май. Той пича просто цъка, брат. Някакъв много добър. Айде. Денсинг, просто. Oh shit. First game win, bro. Еми хора, вижте каква игра се получи. Първата игра и win. Така че искам да се абонирате за канала, да струшите в бутона. И пишете долу в коментарите дали искате поредица. Чао от мен. А от тебе ти какво? Нещо да кажеш? Чао, хора, ще се видим другия път. Лайк, subscribe и... Нали знаете, мощно лайк бутона. Айде, чао.